Какво казват нашите клиенти? Здравейте, и съм клиент на Евролайф от 2011 година. Стартирах с леко притеснение дали това, което ми предлагат и което чувам, работи или е вярно. След като чух информацията, която ми представи консултант от Евролайф, реших веднага да се възползвам от нея. Направих за себе си и за съпруга си здраве комфорт. Впоследствие, след 2 седмици и за децата си, 2 деца имам, 2 детски програми направих. По стечение на обстоятелствата през 2013 година ме диагностицираха с онкологично заболяване, вследствие на което след представяне на епикриза Евролайф и Здраве България ми изплатиха цялото намаление в размер на 23 400 евро. Благодарение на тези пари, които ми изплатиха, имах възможност да се лекувам в чужбина. Операцията ми беше в Италия, в Европейския онкологичен център. Благодарна съм на хората, които ми дадоха информацията за тази програма. Благодарна съм на всичко, което се случи. Слава Богу, от тогава съм добре, виждате ме, жива, здрава и се надявам всичко да е наред и в бъдеще. Аз препоръчвам на всички хора, които имат такава възможност да го направят незабавно, да не се колебаят нито за миг, защото така живеят интелигентните хора в целия свят. Всеки трябва да помисли за себе си и да направи най-доброто за себе си. Добре е да помагаме, а най-добре е да помогнем първо на себе си.